В днешния дъждовен за тетевен ден разговаряме с едно от новите попълнения на Барое, Лукас Мартинс. Може би малко изненадващо за вас, но ще се опитаме и вярвам, че ще го направим това интервю на български. Така че директно пристъпваме. Лукас, така, благодаря, че се съгласи на това интервю. И би ли казал малко повече за теб, да се представиш по-подробно пред феновете на Барое, как започна твоята кариера и всичко най-интересно около теб. Здрасти, аз съм Лукас Мартинс, съм на 27 години, съм от Бразилия, от Рио де Жанейро и съм много щастлив да бъде с тези големи отбор. И искам да опита да направя всички възможно да помага на Берой. Съм мисля, че ще е така. Как започна да тренираш футбол в Бразилия? В клуб Бори си играл или може би е логично за бразилец да бъде футболист? Да, всеки децата иска да бъде футболист. И там аз почвам да играя футсал и после почвам да играя на терена към 7 години и на 12 години почвам да играя за клуб, който, нали, играя турнир в Бразилия и на 17 години аз почвам да играя за мъже. Бях в Тигрес до Бразил и бях там до 22 години и на 23 аз почвам да играя за Рио Бранко и бях там 3 месеца. И след това дошъл в България да играя в Арда Кърджали. И там бях 2 години. И след това аз бях една година в Южна Корея. И тази година аз се върна към България. Бях в Царко Село и сега съм тук, при Берой. Трябва сметка, ти не си получал толкова много време в България, но лесно ли научи български, защото не си на... Можем да съществим това един текст на български? Не е лесно. Трябва да има много желание, защото език е много трудно. Обаче на мен е много важно да знае малко език и да може да се оправи. Добре, както иде предложението от Берое и веднага ли го прие? За мен е хубаво шанси. Защото тук има хубава организация, хубава условия, които за мен може много да ми помага и иска да вземе това да продължи нагоре. Как се чувстваш тук на лагера в Тетевен, условията, тренировките? Все ще много добре. Искам да продължа да тренира силно, да може да е готов за нови сезон. Какви са впечатленията ти от подготовката до този момент, от тренировъчния процес, който водите с Петър Хупчев и какво е мнението ти за него? До сега не сте имали официален матч, той предстои в събота, но от тренировките какво е твоето впечатление? До сега беше хубава тренировка, важна тренировка, който, нали, може да се случи на матч, който наистина има на истински футбол. Какви са така личните ти амбиции с Берое? Да, има амбиция, нали, да кара Берое, да помага на отбор и да пристигне на места, къде ние искаме. Какво е така мнението ти за играчите, които са тук, с които тренираш? Твоите са отборници, играчите, екипът? Да, хубаво момчета, които е тук, нали, има млади момчета, които тренира с нас и други футболиста, също е добър футболиста, вярвам, че ние може да печели много мача. Това ли са амбициите ти, в смисъл целите, как виждаш сезона на Берое, който предстои?
просто една добра игра и възможно най-високо класиране. Да, да, има възможност, нали, да бъде та нагоре, обаче ни трябва много да работи, да пристигне та. Ти тренираше на стадиона в Стара Загора по време на цялата почивка. Какви са впечатленията ти от... беше и на мачове на тима. Какви са впечатленията ти от Берва до този момент? За мен беше хубаво, защото виждам как и фенови винаги заедно с отбор, когато пада, когато печели. И за нас футболиста това много е важно. Какво би искал да кажеш на феновете? Искам да кажа на фенови, аз искам винаги да тренира, да играе на 100%, да може да направи всичко възможно да помага на отбора. И накрая, какво искаш да кажеш на феновете на отбора, на твоите съотборници, на тренерския щаб? Искам те да продължи така, да е заедно с нас. Да идва на стадиона и ще опита да направи всичко възможно да печели всеки матч.